по-големия кръг медали, почваш да жонглираш топката около 1 минута, ако успееш. В момента, в който топката излезе на зелената трева, ти отваряш. Ако не излезе в рамките на 1 минута, идваш в следващия квадрат. Ако пак не излезе в рамките на 1 минута, достигаш третото ниво. И после едва ли я? След това 5 лет ти дам, спокойно. Смело! Айде аплодисменти, да му помогат. Не! Пенсия! Достатъчно, аз се пускам на втория квадрат. Айде. Како Гери, бързо приготвяй подаръците ми, Делина е супер! Браво! Аз вие не мога да държа, брат. Браво за ни, Делине! Гледай какво става. Излия на предната звезда, ей! Развихли, дай, гърдиш. Беше красиво нещо, този квадрат може да се харесва. Пускам те в третия, бързо в третия. Първия най-малко е най-трудно. Аре! Ще му дадеш ли подарък? Гледай какво става това момче, бе. Ти тренираш ли, Делине? Браво! Ела да си получиш подаръците от Adidas и специални стикери от Панини, който събира в лония хубав албум на световното. Може да си допълните стикери, които още не са излезли на пазара. Само тук ексклюзивно при нас ни ги дадат. Оля, албум, Искам сега децата от Берой да ми покажат